очаквани. Татко няма да те взем никъде вече. Изобщо няма да слушам майка ти. Аз викам на 5 години и станам. Свети зелено като на нас, пък на тях свети червено. Ето път не възел, да се разклоняваш за насам, за натам. Добре е станало като цяло. Да, да. Да.
сега вече сме подминали го. Ние сега сме още го обикален. А то там има ли път преди къде сега се попали? Преди по прохода надолу нямаше никога път, не е имало никога път. Ура, до и тук. Да. Не. Тук се са квартали на Гаро. Тук път се имало, може би не. Горите са ми тук. Не този, който е бил сега. Да, не. То не седеш до мен. Татко, сара е там, до майка си, веднага. Ай, че ме заболя главата. Боже! Продължаваш по другата част на околовръстното и заминаваш излъж от другия край на Габрово и заминаваш за Търново. Е, това е едно посочи дома, което сте пнемаваме като идваме от Бега. Вот.